от негова страна, в която се говореше как аз губя пари, как все повече артисти, студенти идват тук и се възползват от залата. Значи, това са думи едно към едно, така цитирам. И аз бях така, ама в смисъл това е национален студентски дом. В смисъл то защо да идват заради нас, като то си е в устава на студентския дом да служи на студентите и за тяхното развитие. Политически всичко, трябва да имаш връзки. И аз не исках да поема по този път. Искаш да кажеш, че тук не е така ли? Виж, и тук е така. Въпросът е, че тук е някакви много по-високи нива цялото нещо. В смисъл, в Македония буквално ти се казва от коя имаш ли партийна книжка или не. В смисъл, до там е нивото. Повечето неща тук и въобще на повечето фестивали решенията и оценките се взимат спрямо това, Кажи че... го. Кажи го и сплю камъчето. Спрямо това, че някой ми е приятел или не ми е приятел и той ще ми върна услугата. Да. И всичко е една голяма шурубаджанащина. Точно така, да си дойдем на думата. Да. Шурубаджанащина, много хубава дума. Да. Да, и някакси аз виждам, че и ако искаш да работиш по театрите е така. В смисъл, ти трябва да си причислен към някаква групичка. Нали? А ти се опитваш сега в момента в моята посока да буташ с чука. Не знам, той моята посока е. Здравейте на всички и добре дошли в 43-я епизод на Сцената на Окереке. Знаете, аз съм Бистра. Много ми е приятно, че за поредна седмица сме заедно. Статистиката показва обаче, че повече от 70% от вас не са се абонирали за нашия канал, така че ако искате да продължаваме да правим това, което правим, там има една камбанка, звъннете на нея или пък я натиснете, за да можем да сме по-дълго тук. Също така не забравяйте да харесвате, коментирате и споделяте с приятели, ако това, за което говорим, ви интересува и ви е любопитно. Сега, повече за нашия гост. Нашия гост или нашата гостенка е родена в Скопие, Македония. През 2013 година завършва в класа на професор Пламен Марков с режисура за драматичен театър. Тя е театрален режисьор и арт-менеджер. Отскоро се занимава и с театрална критика, а също така има и около 4 книги, публикувани за деца. Повече ще си поговорим за нея, за нейния творчески път и всичко, което я касае и нас ни касае. И ви представям Ана Батева. Благодаря ти, че дойде първо, че се съгласи. За поканата. Как си първо да почнем? Много съм добре. Точно това ти казах, че студиото изглежда доста по-уютно. Доста по? Така на живо изглежда доста по-приятно. Наистина? Да. Тоест не е обратния вариант, в който... Не. Всички това казват и това винаги ме радва, въпреки че това е принос на нашия домакин GK, който продължава да се грижи за нашия уют, напояване и настроение. Така, аз го усетих още с вратата, между другото. Така ли? Да. Доста приятен и приветлив така. В какъв творчески момент те заварваме? В творчески момент общо взето на така преосмислене на пътя си до сега, тъй като последните месеци се случиха доста така едни събития, които ме накараха да се замисля на къде. И общо взето сега съм се насочила малко в едни проекти в чужбина. Да, така просто се случи. Случайно. Добре, дай да те върна назад във времето. Много интересно какво те провокира като дете, може би още, или какво те накара да започнеш да се изразяваш през изкуство, или как го откри изобщо? Как почука на вратата ти изкуството? Изкуството, конкретно театъра, всъщност, то може би може би театъра. Баща ми е художник, брат ми
Другия брат е също художник, втория брат се занимава с фотография и общо взето баща ми всъщност рисуваше театрални плакати за много театри и доста така средите бяха нон-стоп с някакви актьори и се срещаше по кръчмите, нали, цялото това театрално, нали, преживяване, още от много малка децевика. Наистина, сега си връщам лентата, че буквално аз съм спала по всякакви кръчми, където са събирали актьори, които баща ми е правил плакати и са празнували премиери. По-късно, разбира се, майка ми доста често ми празнуваше рождените дни в Кукления театър в Скопие, а по-късно вече съзнателно си ходих на театър като ученичка и даже ония ден в Народния театър имаше премиера, не премиера, ами гостуваха от Нишо театъра. На интернационалния фестивал, нали? Да, на Световен театър София. Да. Където всъщност главният актьор, който играеше Дон Жуан, Деян Лилич, той е от Скопие. И всъщност той е причината аз днес се занимавам с театър, защото училището, където учих, беше до театъра, където той беше първо актьор, след това беше директор и аз буквално си събирах стотинки, за да ходя на театър и няма представление, което не съм го гледала по не знам си колко пъти. Ония ден се видяхме след може би 10 години и беше някаква много яка среща, защото аз там като си говорих с колеги след представлението и викам, това е човека, заради когото аз днес се занимавам с театър и той нека беше, вау, ма как така? Викам, така е, смисъл. Аз го чаках след всяко представление. Той ми обръщаше много внимание, нон-стоп си говорихме за спектаклите, за ролите му и така. Да те питам сигурно този въпрос, който всички са те питали. Има много места за театър. Какво те накара да дойдеш в България да учиш театър? Дали защото е по-близо или по-скоро... Не знам. Защо България? По принцип, когато завърших средно училище, в Скопие режисурата е на всяка 4-та година. И мене, защото няма толкова да, нужда защото е малка страна все пак. И мене точно ми се падаше да запиша там режисура, обаче в Македония така доста политически всичко, трябва да имаш връзки. И аз не исках да поема по този път. Искаш да кажеш, че тук не е така ли? Виж, и тук е така. Въпросът е, че тук е някакви много по-високи нива цялото нещо. В смисъл, в Македония буквално ти се казва от коя имаш ли партийна книжка или не. В смисъл, до там е нивото. Вау. Да, и аз като завърших, брат ми учеше тук надпис, фотография и някак си той така ме светна, защо не провериш тук и така стана. Семейни афери. Да. Той ме така прикотка. Македония и България са доста близки държави, но имаше ли някакъв културен шок, като дойде? Нали, освен разликите в езика, които има такива. Има, да, особено, колко ти се да отнася кажа. Да, за театър. Сега, за театър съм сигурна, че разликите са сериозни, защото едно е да си говорим навън на улицата, там дори да се използват така по-македонски думи, нали, не е проблем. Но що се отнася до театъра, там речта трябва да бъде на високо ниво и съм сигурна, че това е било. Но имаше ли някакъв друг културен шок? Освен това? Да, културният шок се изрази в това, че имаше много театри, имаше много представления, тъй като в Скопие, нали, има колко 5 театри, може би, изобщо. И тук има супер много продукция, отделно имаше и някакви така, не толкова много, но имаше независими представления, което за мене беше, нали, ти имаш избор да гледаш различен театър, нали. И това ми беше шока. Иначе езика, да, има си го. Първото представление, което гледах, беше Крал Лир,
в Народния на Явор Гърдев и беше така доста силно впечатление. Никой няма да го забравя. Първо беше, впечатлението беше, ама как може да говорят така? Нали? И обаче после това се оказа някакво такова много ключово представление, защото наистина още го помня. Още помня някакви сцени от този спектакъл, които така са ми се запечатали. Да, шока си го има. Предполагам, вече е минало доста време и няма ли го това усещане на нито тук сред свои, нито в Македония сред свои? Още го има. И даже наскоро го обяснях на някой, викам, в Македония, викам си все едно малко, ти напусна и нали малко е така, хикса ми е сложен към момента, а тук си малко ти си от Македония. Нали? И ни тук, ни там и малко си едно такова, какво става, къде съм? Ето виж, аз даже не знаех. За кое? Че си от Македония. Ние сме се виждали покрай други проекти, представления и така нататък. Има ли в крайна сметка значение? Даже, няма, но искам да кажа, че не е нещо, което Ана Батева от Македония. Няма. Не, но ето тебе, примерно, не ти прави това, кой знае какво впечатление, но скоро по повод една моя премиера ходих на едно интервю и така въпроса, който ми се зададе, беше ти сега как се чувстваш? Повече македонка или повече българка? Да, и аз бях така, добре съм. Смисъл. Приятно е тук. Как се чувстваш? Ти ме караш да се смея, защото пък се чувствам не сама в този въпрос. И на мен ми го задават. Да. Нищо, че съм живяла в България цял живот, така че те разбирам изключително добре. Да, аз даже вече съм наполовина, чисто като години. Съм 50 на 50 България, Македония, така че не знам вече какво трябва да отговарям. Да. Разкажи малко за преживяването на това да си в надфис. До каква степен беше решение да се занимаваш твърдо с театър? Беше ли решение? Или просто така се стекоха обстоятелствата? Да, беше си решение категорично, още даже като записвах. Просто се чудех между продукция и режисура. Това ми беше така, не знаех кой път да хвана. И преди да запиша, имах среща с двама български македонски режисьори, които така си говорихме за професията, нали, показваха ми някакви представления и ми направиха така разликите. Не, че аз ги знаех, но друго е, когато, нали, от първо лице някой те запознае. И тогава взех решението, но пък за сметка на това, след завършването си, децвика с преди 5-6 години, завърших и другото. Така че, да, въпрос на време е било. Кога? През 2018 година, ако не се лъжа, това е годината, в която основавате с Стефан Здравески, Spam Studios. Mm-hmm. Каква беше главната причина това да се случи? Търсене на това, нужда от това, желание твое или може би комбинация от всичките тези неща? Да, от всичките неща е комбинация, но ключов момент беше участието ни на фестивала в Екатеринбург в Русия. Бяхме на фестивала Коляда Плейс при Николай Коляда. Правихме негов текст в Македония, в един театър и той ни покани да гостуваме. И общо взето аз попаднах там в една среда 10 дни. В една много така, това беше другия културен шок, който преживях, да видя доста по-различен театър, да видя как по различен начин може да се прави Чехов и то да бъде много съвременно, интересно и различно и неочаквано. И отделно да се прави в частен театър, защото Николай Коляда има частен театър. И там, нали, в момента, в който ни изработваха сценографията, понеже те ни я изработваха, им беше по-ефтино да я направят наново, отколкото да докараме от Македония. И едни момчета там си боядисват, си куват някакви неща и
Нали, всичко е така много хубаво, много приятно, хубава атмосфера и на следващия ден аз гледам представление и виждам същите тези момчета, които боядисаха нашата сценография, играят. И аз така много въпроси имах в главата и попитах там организаторката, викам, ама нали, как това нещо става? И той вика, да, вика, ние тук сме така. Тези, които нямат представления, перат дрехи, грижат се за бара, чистят. Да, той няма сценични работници. Има един, който нали, чисто технически отговаря за възможностите, да, и за осветлението. И всичко сами си прати. Мен тая енергия много ми хареса. И веднага след като се върнахме, година след това, направихме сдружението и първото представление беше Кокошка по текстове на Николай Коляда и Чехов. Добре, да няма как да не те питам. Аз знам, може би бидейки от другата страна, обаче колко трудно е да направиш нещо такова, организация, сдружение, което е за независим театър и също така да намериш, това отделна тема, втора подточка, да намериш пространство, където това се случи. Защото истината е, че с всички колеги, с които съм си говорила, що се отнася до независими пространства, нали, сме си говорили, че има 5-6 вече, то добре, че ги има, но да кажем има 5-6 в София, да кажем, които вече са заети за година напред с разни представления и така нататък, спектакли. Кои 5-6 мислиш, че са? Ами, случая Топлоцентрала, Ялта, нали, говоря за ремонт. Ялта, да, знам, че е в ремонт. Всички знаем, че Дерида, Ялта, Топлоцентрала, това AM Studio. Точно така, AM Studio и пропускам още нещо със сигурност, поне още едно има, може би театро, някакъв начин. Театро... Така де. Не бих казала, в смисъл там е много по-комерциално и наемите са много по-високи. В смисъл, аз не мога да причисля театър към независимия сектор. Да, така че няма пространства. И това е проблема. Трудно е, когато няма условия. В момента е абсолютна криза. Имаш един период около COVID, когато пуснаха програми за финансиране и тогава мисля, че доста организации нови се появиха, които нали, почнаха да създават продукции. И аз точно след този момент някакси, понеже след това ние спечелихме един едногодишен грант, веднага след това спечелихме още един едногодишен грант. Това са огромни проекти. Нали, за цяла година имаш продукция, за цяла година имаш заплащане, колкото толкова, нали, говорим спрямо нашите условия. И след това едногодишни гранта, аз нали, съм такава, да, ето нещата се случват. В смисъл, точно така трябва да се случва, защото ти работиш и всеки път искаш да е все по-добре и влагаш усилия, инвестираш време, нерви и всичко, деца вика, и се надяваш, че нещата, нали, ще стават все по-добре и така стигаш до някакви изводи, че тебе вече ти трябва пространство. И в един момент разбираш, че всъщност не е така, защото няма стратегия за култура, тъй като ти ги мислиш нещата дълновидно, обаче голямата картина от хората, които трябва да я мислят, всъщност липсва. Отговорих ли на въпроса? Не е достатъчно задълбочено. Според мен още... Има. Има болка. Според мен не искаш още да навлизаш в дълбочина във въпроса. Да, иначе когато имаш съмишленици е лесно, да. Но понякога това е най-трудният въпрос да намериш въпросните хора. Хората всъщност е най-трудно да ги намериш. Съмишленици. Да. Не знам ти как го чувстваш. Той с подкаста е същото смисъл. На мускули. На мускули, да, ама те мускули си имат някаква граница. Факт. Да. И се уморяваш по едно време и си кажеш, добре, аз на мускули, нали, до кога?
Доколкото гледах в едно интервю през 2024 година, казваш, че тогава си имала криза. До някаква степен не си знала дали изобщо да продължиш да се занимаваш с това. Да, аз още съм така. Просто се случват някакви неща, които те връщат в играта, но аз наистина се чудя доколко културата в смисъл е необходима. Мисля, за такива неща достигнах. Доколко културата е необходима? Да, за изобщо средата, в която живеем. Много. Така ли? Добре. Чакай се. Защото излезнаха едни изследвания от Alpha Research, там едни проценти за хора, които не са ходили на театър, не са чели книги. Аз си задавам някакви въпроси. Добре, ако спрем да създаваме театър и спрем да пишем книги, то тези хора, които не са ходили на театър и не четат книги, те няма да имат никога шанс това да се случи. Мисля, че ще им направи впечатление, ако трябва да бъда честна. Но нека, може да не бъдем толкова песимистични, ако искаш. Не, аз може би не мога да кажа, че съм още с този млад дух на всичко е възможно, ние ще променим света. Не, определено не съм толкова наивна, нали, в розовия балон, но ако има едно действие, не трябва ли да има и противодействие? Тук е въпросът, кой иска да бъде част от действието и противодействието, нали, това е отделна тема. Кое действие? Примерно, ако има действието на простащината, простотията, това да не се чете, да не се ходи на театър, да не се ходи на опера, на балет, да се следва културата, не трябва ли да има друго противодействие, което да се създава шанс и възможност на хората да отидат на театър. Защото иначе в случая се получава само от едната страна. Простотията тя си вали и става все което по-зле. Става се и даже тя надделява някакси. Не знам. Аз такова усещане. Всичките неща, новини, които се случват и дето ме заливат всеки ден, аз това насилие, катастрофите по пътищата. Смисъл, това всичко е резултат на липсата на култура. Със сигурност трябва да има противодействие и със сигурност това противодействие ще си намери хората. Казваш, не си сигурна, че това си ти. Не, просто наистина аз усещам, че последните 4 години, тъй като аз не съм човек, който чака да му бъде даден шанс, аз си създавам шансове, нон-стоп кандидатствам, ходя, правя, не се притеснявам да направя грешка или да се проваля. Нали, смятам, че трябва да правя, за да направя грешка, за да порасна и да науча, нали, как трябва да ставаш по-добър. И някак си усещам последните 4 години, така, 3-4, че нещо стагнира. Стагнирам аз. Лично. Стагнирам. Моля те, дай ми определение на думата стагнирам. Че не се развивам. В смисъл, усилията, които вкарвам, нямат отзвук в средата, което творя и заради което съм тук. В смисъл, това беше причината миналата година аз да направя пауза. В смисъл, пауза от към независимите проекти с Spam Studios. Аз никъде не съм кандидатствал миналата година. И това много изненада. Много колеги бяха така, ти защо не кандидатстваш? Какво става? Викам, хора, трябва ми почивка малко. Нали, тя 2 едногодишни грантове. Мисля, наистина това беше прекалено много работа и някак си ти работиш, нали, дето ти казах, създаваш неща, правиш и очакваш в един момент това нещо да даде някакъв плод, някакъв резултат. Нищо. И заради това миналата година някак си така се отдалечих, за да видя аз трябва нещо да взема някакви мерки. Под плод и резултат, какво точно имаш предвид? Отзвук, смисъл, публика, всичко. Тук не навлизаме ли в друг проблем, който е самото разпространение? Това, за което даже преди да почне да снимаме, го има като проблем, а това не е ли не толкова, че има липса на публика, има и няма хора, които да гледат, колкото това, че
не са измислени добри начини, по които информацията да стига до тези хора. Точно, и това също. Това е част от стратегията. Ама това не са ли отделни проблеми, искам да кажа? Не мисля. Всичко според мен идва от липсата на стратегия за култура. И това нон-стоп, смисъл, не знам, аз работя и в държавния, и в независимия сектор. И последните години някаква такава вражда се създава между двата сектора. И аз ценно трябва да се чувствам неприятно, че работи в двата. И това също е отново липса на стратегия. Защото няма конкретни цели, които да бъдат в посока на развитие на независимия сектор. Като говорим за независимия сектор, нали? И оттам идва и публиката, идва и разпространението. Ти като кажеш на хората, че това нещо е важно, и те ще кажат, добре, важно е. С Румен Троев, като ми беше на гости, си говорихме и то точно това, че когато в една държава политиката не е на окей ниво, говорим във всички сфери на тази политика, всички сфери, културата вече. То ние неминуемо няма как да стигнем до това, че културата, видиш ли, тя е в по-различно състояние, отколкото другите сфери. Да. Та, може би, по-скоро проблемите са на едно по-дълбоко ниво. Абсолютно. На много генерално ниво са проблеми. Ама това значи ли, че няма публика? Аз пак стигам до този въпрос. Трудно е. Много е трудно. В смисъл, ако не си име някакво изградено за алтернативен театър, като кажеш, и просто не знам каква представа имат хората за алтернативен театър. Голи хора. Голи жени, които се съвличат. Поне това е конкретно нещо, поне, нали? Поне на мен са ми го казвали. Така ли? Да. Това е много интересно. Да. Са голи хора. Примерно, като са ми казвали, дори Свомато не е независим театър, в смисъл на независимо пространство. То си е структура. Да. И са ми казвали, примерно, аз отидох в един странен театър, Свомато, и там имаше едни хора, които се събличат по сцената, и мисля, че е по-скоро представата на, може би, по-старото поколение, да кажем 40-те, 50-те години, които са годишни. Те смятат, че може би алтернативното експериментално изкуство изисква това да се съблечеш. Може би, не знам. Нямам идея какво си мислят хората. Ама пък, да. Все си мисля, че имаме една идея повече средства за това да се борим да се промени, отколкото преди 20 години. Със сигурност да, така е. Колкото и тъпо да е, примерно, от тази гледна точка, не знам ти какво смяташ за, примерно, социални мрежи, но да дам пример с TikTok. TikTok по някакъв начин на мен ми обърна всички арт представи, VIP представи за това как едно изкуство може да бъде разпространявано или всичко свързано с култура. Защото се оказа, че много млади хора, предимно млади хора са в TikTok. И много от тях имат интерес към театър и към култура и към изкуство. Много хора ми казаха, добре, ама то подкаст за изкуство и за култура никой няма да го гледа. Нали, вече една година по-късно мога смело да заявя, не е така. Да, цифрите може би са по-малко, отколкото на някои други колеги, които продават теми като секс и така нататък. Да. Но мисля, че не е така, че няма хора, които да искат да гледат или да стигнат до това, че има култура, има възможности. И да. Съгласна съм. Добре, това не е ли в противовес на всичко, за което си говорихме до сега? Има си... ако ти покажа последните година-две колко видеа сме заснели и колко рич има, нали, със сигурност има си публика. Може би ние не сме оцелили, не знам. Какво да кажа? Това е моето усещане. Много е трудно и с който и да говоря. Нали? С 300 зора се пълнят независимите представления.
платени реклами, но не само това е причината, разбира се. Смисъл за моето... Много неща се случиха, пред много неща минах, за да взема това решение. Смятам, че много дадох, буквално много дадох на сектора, за каузата, за да развия нещо и така. И се пенсионираш. Ами не, просто малко с известно време ще сме на средата, просто имам нужда. Кандидатствали сме с PAM Studios по 2 международни проекти европейски с 6 държави. Чакаме да видим какъв ще бъде резултата, дали сме одобрени или не. И това е нещо интересно и доста голямо по принцип, тъй като едно е да ръководиш проект от Национален фонд култура. Тук вече става въпрос за много така по-големи суми. Така че, ето смисъл, действаме, да не си мислиш, че тук сме се пенсионирали. Не. Аз изобщо не съм тук човека, който съдник заседнал и казал, ма действайте, не, няма. Действаме, разбира се. Просто всеки така по пътя си. Да, имаме доста опит в независимия сектор вече. Смело мога да заявя. Да те питам ли за Националния студентски дом? Ама разбира се. Ето питам те. Какво се случи? Какво? Как така се случи? Как така се случи? Случи се с така некомпетентни хора. Като си имаш работа, ще се случи, да. На нас се е паднала късата клечка, да вика Стефан, как попадаме си на такива. Явно такава ни е природата, не знам. Не, аз мисля, че по-скоро държавата си пълна с такива хора. Да. На различни... И с адвокатите, с които говорихме, и те бяха, вика, спокойно, вика, то на всички нива е, вика това. Не съм, вика, изненадана, че ви се случва. Бъдете щастливи, че нямате финансови някакви загуби и уговорки, за да се провлачва цялото нещо. Въпросът беше абсолютно морален и етичен, бих казала. Отвратителна история, какво ти кажа? В смисъл, това ми каза, това наистина ми зададе много въпроси, тъй като аз в момента, в който се случи въпросната среща да бъдем изгонени оттам, на 9 май, в 12:30, ето по-конкретни неща. Да, буквално 30 минути, то беше един такъв монолог от негова страна, в която се говореше как аз губя пари, как все повече артисти, студенти идват тук и се възползват от залата. Значи, това са думи едно към едно, така цитирам. И аз бях така, в смисъл това е Национален студентски дом. В смисъл то защо да идват заради нас, като то си е в устава на студентския дом да служи на студентите и за тяхното развитие. Но да, всичко беше така. Въпрос на пари, деца вика. И след тази среща някак си аз си дадох сметка, че всъщност генерално отношението към артиста е такова. Да. На всички нива. И много така наскоро даже ходих да гледам едно представление и колеги ме срещат, защото аз след това заминах за Словакия на една резиденция и се връщам и така доста колеги, нали, с някакво такова съжаление, едва ли не, тук аз някаква лична драма съм преживяла и аз съм хора, в смисъл, когато нещо такова се случва, трябва да се говори за тези неща. Но тук не се е свикнало да се съпротивляваш на някакви такива несправедливости и се мълчи такова и се прекланя глава и не знам си какво и затова някакси... Може би и хората не знаят какви са им правата генерално в много отношения. И когато има хора, които кажат, да, това са ни правата, ние се разбрахме за това, и това, което не се случи, което сега, нали, може съвсем спокойно да стане публично достояние, при положение, че, нали, едната страна поне не отговаря на изискванията и на това, което сте се разбрали.
И може би някакси съвсем нормално, дори и на Запад, като се замисля, може би мисленето е, да, разбира се, като не се случи това, следва това и това от наша страна. И то е някакси чисто, как да кажа, логично допълнение, а не изведнъж ти правиш някакво обявление и то се приема като оплакване, като някаква лична драма, многострадална Геновева. То не е това. Не е това. Аз просто имах някаква обществена отговорност да обясня, защото 2 дни преди това, преди да се случи цялото, преди да ни изгони буквално, аз бях в БНТ по повод премиерата, която имахме и обяснявах как, нали, въпросният директор е толкова отворен за подобни инициативи, как това нещо трябва да послужи като модел за други държавни институции да си отворят вратите за сектора. 2 дни преди това, разбираш ли? В смисъл, какво става? Какво става? Да, буквално какво става. В смисъл, като гръм от така ясно небе, деца вика. И имах обществена отговорност и към артисти, тъй като аз събирах подкрепителни писма. Когато търсех място, бях събрала, не знам, над 20 сдружения и артисти да се включат в инициативата за откриване на ново пространство. Имах и международни партньори. Подкрепителни писма в цялото нещо. Какво са международните партньори? Нали? Още не знаят, но да. Ще разберат в един момент. Вау. Да, и имах обществена отговорност да обясня на всичките медии, с които съм ги занимавала, с популяризирането на въпросното пространство, инициатива, артисти и публика. Да кажа, че така и така стоят нещата и да бъда максимално откровена и честна, тъй като само това мога. Демотивиращо ли е нещо такова, когато се случи? Може би когато се съберат 4-5 такива във времето. Това ли е нещо, което може да те накара да си кажеш, аз имам нужда от пауза, почивка, явно не правя нещо както трябва? Или явно... това беше черешката на тортата. В смисъл такъв, защото аз по принцип съм си доста търпелив човек и давам много шансове. И, нали, кандидатстваш един проект, нали, продължаваш, играеш, мъкнеш техника от едно пространство в друго, защото ние с едногодишните грантове си купихме много техника. С идеята един ден да имаме наше пространство. Тъй като мене посоката ми беше ясна. Нали, аз гледам в дългосрочен план, гледам. И ти ходиш от едно... В смисъл, нямаше пространство последните години, в които не сме играли. Играхме в Кева даже, защото с тези едногодишни грантове ние създадохме супер много продукция. В клуб Копе играхме. Защото нямаше пространство, което да ни поеме всичките инициативи, които ги бяхме заложили. Изложби, джаз концерти, 8 премиери, отделно други представления. Мисля, това е изключително много работа за малък екип, както преди малко си говорихме, че вие сте 2. Нали? Ние сме 4, деца вика. Което не е много по-различно. Изобщо не е по-различно. За големината, за мащаба. И всичко. И разбира се, че е демотивиращо, но от друга страна аз не ги възприемам на пръв, когато се случи така, първосигнално е демотивиращо. Обаче после като си върнеш лентата и през всичко, което си минал, нали, за мен беше ясен знак, че не в момента няма условия за това, което аз имам да дам, няма условия. И това е. Смисъл такъв. Ще дам там, където има кой да поеме. Всичко, което имаме да дадем. Това е. Това звучи като заобиколен начин да кажеш, че искаш да твориш, може би, на друго място за някакво време. Ами, да, защото ето, примерно, наскоро даже го бях казала с една приятелка, си говорихме, че единствената причина
да продължавам да се занимавам с това, което се занимавам, е възможността да пътувам. Тъй като, нали, тук аз нямам обратна връзка. Мене това супер много ми липсва тук. Обратната връзка на това, което правиш. А къде? Искаш да кажеш, че в Македония я има? Или... Навсякъде, където ходя в чужбина по фестивали, ето и резиденция сега бях, на една резиденция в Словакия, имаш обратна връзка на това, което казваш, на това, което правиш, показваш. Дефинирай обратна връзка. В какво се Обратна изразява? връзка, примерно, играеш представление на театрален фестивал и след това дали с жури, дали с публика, дали с критици, драматурзи, хора, занимаващи се с театър там, ти си говориш за това, което си направил. И ти се дава обратна връзка за представлението, което са гледали, без значение дали има субтитри или няма субтитри. Като няма субтитри, още по-интересно. Това имам предвид, обратна връзка за работата, която вършиш. За това, тук няма такава? Или... Нямам, поне аз нямам. Mm-hmm. В смисъл не знам, може би другите имат, но аз така театрална критика или... Аз ще точно това да те попитам. Ти от известно време и с критика се занимаваш. На всичко отгоре. Да, това може би е миналата година, когато точно така се чудех. Нещо ми трябваше различно да ми се случи. Има ли изобщо театрална критика в България? Няма. В България няма театрална критика. Аз знаех от това е и обратната връзка, нали? И точно това някак си много ми хареса миналата година, като за първи път отидох ме селектираха за за работилница, за театрална критика в Албания. То беше театрален шоукейс и попаднах на ментори от Наташа Трипни от Великобритания, Том Масторф от Берлин, и ти си в една среда, в която всеки ден гледаш по 2-3 представления и след това ги обсъждате. В смисъл, ти изразяваш свободно мнението си, без никой да се разсърди. В смисъл, за какво си говорим? Смяташ ли, че това е много типично балканско? Хората се сърдят за мнение и за критично мнение. Може да, би типично балканско е, да. Абсолютно балканско е. И в Албания, Сърбия, Македония, обиколила съм, мога да кажа, Балканите. Всичко се приема лично. Ти не можеш абсолютно нищо да кажеш, освен хубаво нещо. И, Той хубавото е лично. Така хубавото... но е хубаво. Нали? Хубавото сякаш винаги е подчинено на това, че ние сме приятели и видиш ли някой друг но това не развива някак си. Факт. В смисъл, аз много повече съм научила от хора, които са ми казвали градивна критика за работата ми. Примерно един такъв фестивал е в Сърбия, в Рума, където след всяко представление има открита дискусия между артисти, публика и жури. И журито прави анализ на видяното пред публиката и пред артистите. Абсурд. В смисъл, това е велико преживяване, защото някакво жури ти прави детайлен анализ, дълбок анализ на това, което е видял в момента. И ти гледаш дали това, което ти си го мислил като средства, като разказ, дали резонира или не резонира и по какъв начин резонира с публиката. Изобщо нещо достига ли до тях и така. И на този фестивал, защото аз съм ходила 3 пъти там, с 3 представления, мога да кажа, че това много неща, наистина след въпросните дискусии съм научила и съм променила в работата си. Защото е директно, в смисъл няма... Въпросът е дали искаш да го приемеш или да не искаш. Много добро преживяване и го пожелавам наистина на всички. И даже тази година бях жури там, пък от другата страна е още по-интересно. Когато ти анализираш
видяното. Чакай, че... Понатъжих се малко. Що? Как що? Не за това, за което ти говориш. То е супер. Просто се натъжих, че при нас не се случва достатъчно често. И че... Да, не се случва. Състоянието на... Много по-бързо бихме се развивали, ако се случва. На няколко пъти съм го предлагала да го включват в фестивали, тук в България, въпросното нещо. В смисъл, след представлението, дискусия. Какво толкова? В смисъл, не разбирам. Защо нямат желание или... Нямат желание, защото повечето неща тук и въобще на повечето фестивали решенията и оценките се взимат спрямо това, Кажи че... го. Кажи го, изплюй камъчето. Спрямо това, че някой ми е приятел или не ми е приятел и той ще ми върне услугата. Да. И всичко е една голяма шурубаджанащина. Точно така, да си дойдем на думата. Да. Шурубаджанащина, много хубава дума. Да. Да, и някакси аз виждам, че и ако искаш да работиш по театрите е така. В смисъл, ти трябва да си причислен към някаква групичка. Уф. Нали? А ти се опитваш сега в момента в моята посока да буташ с чука. Не знам. Той моята посока е. Смисъл... Да, аз съм от другата страна, разбираш ли? Коя друга? Ти си човек по някакъв начин, който прави оркестъра или го моделира. Аз съм аз съм част от оркестъра. Това се опитвам да кажа от другата. Аз също, нали, миналата година направих опит да работя да се свържа. Направих опит да се свържа. Да се свържа. Да, с директори на театри, защото не го бях правила отдавна и точно бях в някакъв такъв момент, в който викам, чакай нещо, нали, да сменя. Точно това, което си говорихме, че направих пауза от проектите на Spam Studios. Викам, добре, чакай, малко промяна, нови екипи, хора, така. И понеже не го бях правила отдавна, може би от завършването си, 2013, си към чакай, ще пусна запитване до директори на театри държавни и така пуснах мейл с предложения, с CV, с сайт и само един човек се свърза с мен. Пак един? Да. Пак е добре. Пак е добре. Нали, без значение от резултата. Аз наистина не мога да разбера при положение, че мейл е официална кореспонденция. Мен винаги ме е обиждал, че нямат хората 5 минути професионално да кажат така и така. Прегледахме вашето CV. В момента нямаме място за вас или каквото и да е обяснението. Или програмата нали? ни е пълна. Благодарим ви много, пожелаваме ви успех. Да, нищо. Това го няма. Нищо. То е все едно не е видяно. Да. Аз по същия начин съм пускала, когато завършвах. Но и знаеш ли, си дал сметка в моя случай, че за добро или за лошо, това, което съм аз, е или много търсено, или много нетърсено в двете крайности. И може би до някаква степен си дал сметка, че много трудно бих могла да съществувам в един държавен театър. Не е невъзможно, защото в крайна сметка, нали, артиста какво е? Артиста може да бъде всякакъв пол и така нататък. Но за положението, в което се намираме и годините, в които се намираме в момента, човек като мен много трудно би могъл да бъде взет, също така да оцелее. Може би и аз от гледна точка на това, че като човека, който съм, не знам дали бих могла да... Не знам. Времето ще каже. Може би други пъти ще те очакват. Както и на мен. Ще видим. Ти си поела по тях така и така. Да. В смисъл, аз бих искала и в България да поработя. В държавните театри. Нали? Това, че понякога си казвам някакви неща, не знам защо това трябва да е причина. Защото така го сещам, че когато има нещо нередно и го изразя, това се възприема като, нали, край. Банваме те.
Няма повече да говориш. Да. Но в крайна сметка, ако така се случват нещата, окей. Да, и малко предпочитам да си говоря за нещата, отколкото да си мъчиш. Да. Светът е голям и възможности дебнат от всякъде, така че... Дай да завием малко в друга посока, че много се натъжих. Много тъжно не дей, моля ти се. Нямаш време за това. Нямам време за това. Да. Пък и не ти приляга. Не ми приляга. Не изобщо. Това е много интересно. Защо така мислиш? Сега няма как да не... виж красива и прекрасна усмихната. Не може да се натъжаваш. Не. Аз и на Неда така и казвам, моля ти се, много си красива усмихната. Ако не се натъжавам, как да прави изкуство? То не всичкото изкуство е щастливо и... Така, разбира се. Разбира се, пази го това за изкуството. Но не е в живота. Кой ти го каза? Не мога. Да. Написала си 4 книги. Много ме разсейваш. Написала си 4 книги за деца. Това е съвсем нещо друго. Кога започна да пишеш? И за какво са? Кога започнах? 2019, може би, не да беше на 2 години някъде. Много скоро. Да, скоро е. Сега е. Всъщност брат ми и неговата съпруга, понеже те са художници, илюстратори, имаха печатница тогава и решиха да кандидатстват за детски книжки за издания и така на шега някак си тръгна. Искаш ли да напишеш приказки? Ние тогава пък, не да беше на 2 години. Нон-стоп всяка вечер, като си лягахме, си разказвахме разни истории, като тя казваше героите, аз казвах мястото и трябваше да ги измисляме, някакво такова. И случайно се роди идеята, т.е. по тяхна покана, обаче без нещо да имам някакви очаквания. Добре, ще напиша. И оттам насетне, срещата с психолозите, понеже, за да бъдат издадени, трябва да преминат през детски психолог. Чакай, наистина ли? Да, няма всяка детска книга ли преминава през такова нещо? Поне предполагам, че и тук е така, но в Македония, да, задължително трябва да има рецензент психолог. Няма как иначе. Защото може и обратния ефект да се получи, ако зависи от историята. Трябва много добре да познаеш психиката, да. И всъщност сега наскоро ми пратиха да преподпиша договора, защото са напуснали ново издание. Тоест книжките вече са били продадени по книжарниците. Трябва отново. Аз си дал сметка, защото до сега не съм си дала сметка, защото нон-стоп някакви неща прави. Всъщност си дадох сметка, че това е единственото смислено нещо. Което съм направила през годините, защото е някакво, дето остава. И родители са ми писали, снимат се, тагват сторита, че четат с децата си. Всъщност си давам сметка, че това е много хубаво нещо. Защото сега, като аз чета с Неда, примерно, това е някакъв такъв момент, в който и детето, освен, че споделяте заедно някакъв момент, то се едуцира, в смисъл расте, преживява някакви истории. И сега наскоро, като преподписвах договора и съм такава, викам, това продължава да се случва. В смисъл, хората продължават да ги купуват те книжки. Което е някакво яко. А в България нямаш ли намерение да ги разпространиш или само в Македония? Имам намерение. Въпросът е, че не съм запозната с процедурата, как става. В смисъл, ето някой, ако е запознат, който гледа, нека ме светне. В смисъл, не знам, има ли програми, трябва ли да се кандидатства? И издателства. Трябва ли аз в смисъл, не знам, наистина. Иначе мислила съм си го, просто, че му дойде времето. Защото са готови, просто,
трябва да ги преведа, илюстрациите ги има. Вау. Да. А илюстрациите са от брат ти? Илюстрациите са от неговата съпруга. Семейен бизнес. Семейен бизнес, Не да. само бизнес, ами Да. направо. Да. Не една, не две, три, 4. 4, да. И те в последствие, нали, други автори, разбира се, включиха, но конкретно моите са 4. От които едната, между другото, с режисьора Любо Колаксъзов, развихме на пиеса Слънчев ден. Аз миналата година имах и детски спектакъл Слънчев ден. Така че да. Пробваме се на различни Добре, как се поприща. пишат приказки за деца? Много ми е интересно. Това е съвсем друг жанр в писането. И въобще, според мен, идеята, когато започнеш да пишеш, не е просто да пишеш, нали, от себе си, хващаш една история тук. Знаеш, че твоите читатели вероятно ще бъдат цели семейства с малки умове. Да. Ами, как се пише, не знам, първите 2, примерно, наистина дойдоха от когато сме си разказвали с Неда. В смисъл, малко ги доразвих, разбира се, за да придобият някакъв така по-завършен вид, да не са така импровизирани. Не знам как се пишат. Пишеш и реално в момента, в който съм ги писала, съм гледала през нейните очи. Защото когато и ги разказвам, гледам как тя реагира, колко й държи вниманието и разбира се, най-важното нещо е да има някаква пулка накрая, която да си я направят самите те. Колко сладко. Да. Много яко. Яко е, да. И много отговорно всъщност се оказва. Колкото я не съм го осъзнавала и да съм го правила интуитивно. Да. Това е едно малко такова фъстъче, което може би някои от тях дори не могат да говорят все още. Да, и ти разказваш някакви истории с някакви персонажи. И как това в техните глави, каква е картината изобщо. А добре, да преди това писал ли си някаква проза или нещо? Или директно скочи върху това? Преди това писала съм дневници. В смисъл, буквално. Даже миналата година, понеже продадохме родната къща в Скопие и майка ми изпрати един кашон с дневници. И точно ги показвах на Неда. Викам, гледай, от 7 годишна възраст, точно колкото си ти в момента, аз пиша. Интроверт. Какво му правиш? Ще се пише. Интроверт. Да, аз от малка буквално си пиша. Всекакви неща. Това ми е. Поезия? Не. Не. Колко отвратена. Не. Тя как? Не, много е сложно това. За мен. Не знам. За мен другото е по-сложно. Така ли? Да. Ето, много интересно. Ти пишеш поезия? Да, ще я подаря после. О, интересно. Много ми е това високо някакво. Високо? Да. Високо изкуство. Чакай да ти кажа. Не. В моята глава, в моята кукло глава, разбира се, аз не гарантирам за това, че съм нормална. Нормален артист май няма. Да. В моята глава поезията, понеже аз пиша доста кратка поезия. Това пък е още по-сложно. Аз много се изнервям на много дългите форми. Не за друго, може би дали защото времето, в което живеем е такова, дали и от преди това, мисля, че още от гимназията не обичах, 2 страници стихотворения. Аз съм така, добре, може ли по същество да стигнем до същината на нещата? Смисъл, не е лошо, че има прилагателни, че има описателност, но едно време като това, което ще кажа ужасно, но четях Достоевски, както и Толстой, опитите ми да ги чета, завършваха по подобен начин. В смисъл, изключително интересни книги. Вижда се, че тези автори са големи, това е ясно, дори не го обсъждаме. Да. Обаче мозъка ми беше такъв, добре, може ли да не е 3 страници описание на морето, което се движи и вълничките, които създават вътрешното състояние на човека, защото птичките, които... Чакай сега, в тези времена те на страница им плащали.
смисъл, те с това са се издържали. Нали? Така че друго е сега. Не, бе, аз го разбирам. Романтичност някаква, романтизъм, обаче не е за моята душа. Абсолютно, да. Но То вече май няма толкова големи. Няма. Нормално. Да. Но да, за мен поезията е една кратка история, която има начало, има край, но не влиза в рамките на... Не знам как да го обясня. В прозата, или като пишеш разказ, винаги имаш някакси, трябва да спазиш задължително начало, кулминация, край. Така, тук е ключовото събитие. Този персонаж е А, този персонаж е Б, тук му се случва нещо, отива в земята на долната земя и после отива в горната земя. Нали, всички тези неща в поезията, тази линия по някакъв начин не е толкова спазена. На мен това много ми допада. Пак има начало, пак има край, но само по себе си 5 реда са ти целия свят, който ти трябва. Яко. И освен това аз съм изключително непостоянен човек. Значи аз ако... Това също е много интересно. Моля. За изкуството, защото ражда нови форми. Добре, ти защо мислиш, че имам късометражен филм, поетична книга, подкаст, била съм водещ, пяла съм, танцувала съм, свирила съм на китара и съм завършила актьорско. Смисъл... да ги правиш всичките тези неща. Да, но да. Абсолютно непостоянство. Това не е много яко. Пък от друга гледна точка. Зависи сега. Зависи. Аз като бях постоянна в сектора, какво? Какво стана? Не. Постоянна от гледна точка това, че си, според мене, сега не съм гледала филма и не съм чела поезията, но според мен си преследваш някаква артистична линия и тема, която те вълнува. Това е факт. Сега средствата какви са? Това е друго. Не знам, винаги съм се чудила дали с Ваня си говореха щерева на тази тема. Тя точно това обясняваше, че винаги хората като я представят като 5 категории артиста. Сега глупости ще кажа, но в случай примерно актриса, певица, художник, режисьор, автор и така нататък. И винаги се искал да, нали, хората просто да знаят това е еди кой си в една категория. Аз не съм толкова... Не съм на това мнение, обаче в същото време пък не знам дали няма голяма шизофрения в това разпиляване навсякъде. Дали не пречи на други неща? Не съм сигурна. На кои други неща? Може би търсиш себе си още. Много клиширано. Търся себе си. Защото всеки търси смисъл. Надявам се. И аз търся, заради това ходя по резиденции за театрална критика. Нещо различно, нещо пак с писане, пък с театър, пък... Има ли нещо, което обичаш да правиш, което хората не знаят, че обичаш да правиш? Нестандартно. Не знам дали нестандартно. Все така, като каза, нестандартно. Което не знаят. Те да знам. Не, май. Не, че учим да чета, да слушам музика, да чистя. Много обичам да чистя. Особено като няма никой. Ще пусна музика. Никакво такова. Абсолютен фитнес ми е това нещо. Как ти се промени живота генерално? Като жена, като режисьор, като човек, като ти се роди дете? Променя се, колкото и да... Начина на мислене се променя. На мислене, на отговорност към това, което правиш, защото винаги е през призмата на това да даваш пример. И някак си точно това ми се иска, не знам доколко успявам, разбира се, в забързаното си ежедневие, но старая се да
оставям следа по някакъв начин и да бъда примера, който тя не да го следи, разбира се, но някаква такава основа, от която да тръгне, да се развива самата тя. Променя се, особено времето се променя. В смисъл такъв по същество, ако може да работим. Нали, говоря вече за репетициите. Ако преди това си бил малко по-разпилян, ето нещо конкретно, ако си бил по-разпилян или не чак толкова организиран, когато ти се ражда дете, всичко трябва да е по същество, защото, нали, няма как да си губим времето. И това също много така чисто режисьорски, много ми структурира и ми организира процесите в последствие. Да съм по-организирана и ако нещо, което преди ми е трябвало да го свърша като време, да речем, в 5 часа, сега може да се свърши в 2 часа и половина. Просто подготовка. Стабилна подготовка и наистина по същество да се работи, ако може. Колеги, да. Не губете времето. Имате ли нещо да казвате или да... Между другото, това е друга тема, която ми прави впечатление, липсата на професионализъм напоследък. Много и покрай така кризата и покрай липсата на структуриране на въпросните програми за финансиране, които ги пускат. Много има някаква депрофесионализация в процесите. И това също е някаква така... Какво сега? Нищо, слушам те, мисля си. Какво е? Да, темата за професионализма така също е някаква такава тема. Важна. Има ли не знам нещо? Ти на какво мнение си? На какво мнение съм? Да. Усетила ли си го от този момент? На депрофесионализация? Мисля, всеки да си гледа работата. И по същество да вършиме нещата. Да, може би не мога да направя много голяма разлика поради това, че аз цял живот това ми е средата. Разбираш ли какво искам да кажа? Не мога да сравня тук средата с среда на друго място, което може би ти можеш да направиш по-добре от мен. Да, може. Това ми липсва. Да, има хора, колеги, които да кажем са ми разказвали различни системи, как точно работят и хората как работят в тях и нали, че по съвсем друг начин се случват нещата. Но може би, че толкова много съм потопена в българската действителност, че по някакъв начин може би не я разграничавам толкова ясно като липса на професионализъм. Да, вероятно, абсолютно си права за това нещо. Това, което аз много забелязвам и винаги ми е правило впечатление, пък е, че всичко е лично. Да, и това е големия. Много ме дразни, винаги ме е дразнило това, че да, вярно, в надвис е такава средата, но да кажем 13-14 часа от живота си ти всеки ден ги посвещаваш на това. Да репетираш, да си с конкретните хора, превръщате се малко или много в семейство, след което излизаме на покойник или в номо, което по-късно се появи и си говорим за същите неща, за които сме си говорили до сега. И това винаги ме е карало да се чувствам супер странно, не от гледна точка на нещо, че имам нещо лошо в това. Това ни интересува и това ни засяга, но по-скоро това, че нека малко да си поговорим за живота извън това. Има живот извън надвис и ние за този живот творим. Да. За този живот разказваме. Не можем нон-стоп да седим и да си говорим за едно и също нещо. За този етюд, за това представление. Да, може да ги обсъждаме, но нека това да се случва там, където трябва да се случва. Като излезем, нека да живеем доколкото можем и да говорим за живота такъв какъвто е, за да можем ние, живеейки, да се върнем и да има за какво да говорим.
на сцената. Да. Много ме е дразнало това. Да, и мен ме дразни. И винаги ме е дразнало, че нали, с колеги като се видим, винаги трябва да си говорим само за театър. Супер! Това само по себе си те развива. Обаче, това е другия. може ли да не си говорим само за колегите ни? Как поредния актьор, колега нещо направил? Как друг пък се събрал с някой друг? Как някой пък... Защо трябва да си говори нон-стоп за това? Да. Аз искам да си говорим за войната в момента, примерно. За живота, който водим. За интересите ми не само в театъра. За човека, който съм. За това, че съм жена. За това, че... Разбираш ли? Да, абсолютно. Ето това мен винаги много ме... И това е всеки път. Всеки път. На всеки коктейл, на всяка премиера. Всеки път. И всички сме много велики. И говорим нон-стоп за как някой е велик. Може ли нещо да кажеш за това представление? Да ти каже колко си велик отново за пореден път. Нищо друго не смееш да кажеш. И нищо друго. Ами аз и заради това смисъл много ме натоварва в този момент. И затова избягвам. И не съм толкова по тея среди конкретно групички, по които, нали... От другата страна. Да. Защото това, дето казваш, че след надпис излизате и говорите за това, пак за същото, нали? Аз съм била в ситуация, в която сме на репетиция и нещата между личното и професионалното толкова вече не се разграничават, че аз съм в ситуация, в която трябва да мисля как да кажа нещо като забележка. Спрямо човека, на когото го казваш. Да, само за той да не се обиди, понеже това след това ще рефлектира на... И аз съм така, с какво се занимавам изобщо? В смисъл, какво става? Има една много добра стратегия, която аз лично съм си изградила. Така, ако не ме питат, не казвам. Обаче ако ме питат, казвам. Да, и аз казвам. Но ако никой не ме попита, смисъл какво мислиш за това и за това, и аз обикновено като ме попитат, ги питам, искаш да ти кажа истината, но в каква точно, в точно каква форма искаш да я чуеш. Защото аз никога, може би едно нещо, което пък е минус за средата, в която се намираме, е, че никога не съм можела да лъжа. Ако нещо не ми харесва... Слава Богу. Не, да, то е слава Богу, обаче може би трябва... За да съм една доза лицемерие, нали, цари, която може би е нужна, нямам идея, но аз не спазвам. Никога не съм можела да я спазвам. Ако нещо не ми харесва, казвам, не ми харесва, което обикновено не завършва добре за мен. Или избягваш. Или казвам, аз ако не кажа нещо много, значи вероятно, но да. Никога не казвам, ако не са ме питали. Не. Да, и аз не казвам, разбира се, смисъл. И ако видя нещо лошо, в което познавам хора, актьорите, колегите, си тръгвам и гледам да не провеждам разговора. Да. Аз сега покрай тези резиденции за театрална критика малко се понаучих да по-завуалирано да отговарям, като ме питат. Но пък гледам и да не се вкарвам в ситуации да трябва да ме питат. Защото знам какво ще последва. В смисъл, много е изтощаващо това да трябва да мислиш какво ще говориш, пък нали, какво ще кажа, пък това, което ще кажа, той как ще го възприеме, пък нали, той е близък след това с еди кой си и ще му предаде и след това, нали, аз няма да мога да работя. Сега стигнали си до там да трябва да мисля за тези неща, значи изобщо нещата... Знаеш ли какво осъзнах? Какво? Ти си първият режисьор, който каня. Верно ли? Да. Айде, аз ще им дам път. Сетих се от това, което ти каза, точно заради това, че много се сърдят хората тук. Тук, нали, всичко е лично, пък ти си поканила по този, пък те мене... Разбираш ли какво иска да кажа? И аз някакси, може би заради това, изстраня и малко от, нали, идеята, така, режисьори, гледам внимателно и до сега не съм канила режисьори. Много интересно. Ето, аз ще им дам път. Сега на всичките. Тоест, от тебе зависите.
Смисъл, нали? Шефа. Шефа. Да. То не може. То вечно някой на мен ми е шеф. То в крайна сметка някой ден и аз да съм си шеф на себе си. Иначе... каза ли го сега? Да, изтощаващи се тия неща. Смисъл... стигнали си до там да трябва да си част от някаква група, само за да трябва да работиш. Изобщо съвсем не е моето. Ние сме като американските гимназиални секти, в които ти си алфа, бета, клуба, в който... Да, трябва да познаваш някой. Да. Само... Не. Защото в крайна сметка, ако не работя само заради това, което съм натрупала, или заради работата ми, или заради възгледите ми, заради естетиката ми, изобщо няма никакъв смисъл. Защото виждам, съвсем нескромно ще кажа, че когато отида някъде на някой фестивал или ето сега на резиденциите, дето ми се случват, в смисъл много е по-различно отношението. И няма как да не почна да си задавам някакви въпроси. Нали? Защото тук последните години изпадаш в някакви... Аз лично изпаднах в някакви абсолютно съмнения относно това, което правя, окей ли е, ама какво става. Точно от момента с липсата на обратна връзка. И ти потъваш и си задаваш тук, почваш да се съмняваш, нали, ама аз май не ставам, не знам си какво. И изведнъж ти се случва нещо, отиваш някъде и виждаш някаква обратна връзка, каквато и да е тя. В смисъл минимално да е, без значение. И не си почваш да си нареждаш пъзела и си викаш, че всъщност да, някъде резонира това, което правиш, просто не си оцелил, може би, времето и момента, не знам, ситуациите. Наскоро имахте премиера, нали? 3 за щастие. 3 за щастие, yes. да. Yes. Да. Не го провалих. Как мина? Интересно мина, тъй като това беше наистина, пробвах така някакви... Аз със всяко представление пробвам различни неща, чисто като форма и средства. Гледам да не се застоявам в едно и също. И предвид експеримента, който си спретнах с написването на текста, изобщо темата за абсурда и за безсмислието, тъй като това ми е темата сега, мисля, че доста интересно се възприе. В смисъл, все пак публиката е в част от цялото нещо, тъй като актрисите героините са на гара, публиката също чака с тях и някак си, да. Този, който е гледал, да каже, не знам. Ново представление, но като за 3 представления, мисля, че така реакциите са доста приятни. Кога пак новия сезон, като започне? Да. Да видим къде. Примерно. Само не знам. Предвид пространствата, да. Не знам къде ще си играе наистина. Нямам представа. Накрая, може би да те попитам, има ли нещо, което първо аз не те попитах, а винаги си искала да те попитат, което да отговориш, и има ли нещо, което ти искаш да ме питаш? Искам да те питам кое ти е на тебе, кое те е провокирало да се занимаваш театър? Защото ти ме пита и точно се сетих, че ми е любопитно. Преди малко споменах, че в мен цари една шизофрения генерална, която... Да. Хаос и шизофрения в едно. Много дълго време през годините, може би почти няма изкуство, през което да не съм минала, да разбера дали искам да го правя. И за мен скуката е много голяма тема. И може би театъра беше първото и единствено нещо, което не ми доскуча, което продължава да ме занимава и говоря като форма. И
Нали, киното може би в последствие също се превърна, но генерално актьорското майсторство е може би единственото нещо, което все още ме занимава през различните истории. И също така обединява по някакъв начин всичките ми интереси, които имам към живота и формите му. Да. От истории до хора, персонажи, до това, че никога не съм се виждала да съм режисьор. Винаги съм се виждала аз да съм си центъра по някакъв егоцентричен начин. Към това, че музиката винаги е част от един театър. Винаги без правилната музика не можеш да имаш театър. Пък аз без музика не мога да живея. През това, че думите, говора са нещо интересно за мен. Нещо, което допълнително дава мелодия на това, което си като човек. И още всички тези неща може би се комбинират в една дума, която ме занимава до ден днешен. Това е. Значи това е. Обединяваш ги всичките и поезията и... Включително, да. Да, това исках да те питам. Даже още като ми зададе въпроса, ама... Но да, никога не съм си представила от дете, че нещо, аз ще съм велика актриса. Не. Аз имах някакви много тъпи, не тъпи, ама тип таксиметров шофьор, шефка на кафене. Смисъл... Такива детски, да. Не, те бяха по различни причини. Таксиметровия шофьор беше през филма Такси. Ето пак филм. Филма Такси. Да. Струваше ми се много интересно да шофирам. Аз сега почнах преди 3 години да шофирам. Това е едно от нещата, които обожавам. Обожавам. Но там можеш една история човешка да я прекараш в една кола. Аз обожавам и да пътувам. Което по някакъв начин след това се превърна в А пък шефка на кафене, защото там идват различни хора, които имат различни истории. Ето пак. Яко. Значи пак историята е някак си обединяваща. Явно. И начина на изразяване. Не знам. Яко. Супер е това. В смисъл, пак е в една линия, бих казала. Да, аз следвам си някаква линия, нищо, че малко от време на време съм такава без. Изразните средства са друго. Да. Факт. Добре. Какво ти предстои, може би да кажем, в следващите няколко месеца? Предстои ми работа в Молдова. Кишинев ли? Да. Това ми е първото излизане извън България. Кишинев, да. По каква причина? Бях на фестивал танцовален. Яко! Да. Аз сега ще работя август-септември. Моноспектакъл по... Твой текст? Не мой текст. На драматурга на театъра всъщност, който е написан по действителен случай за самоубийствата там, тъй като това е една такава тяхна много важна тема, тъй като има много случаи, нали, такива. Не е документален, нали, прекалено умно е написано и много така... това е нещото, което сега вече го мисля и което трябва да се случи след 2-3 седмици да почна. И после? Не знаеш. После съм, в Габрово, където съм щатен режисьор. Не споменахме. Да, там трябва да направя нещо, което още не съм много сигурна какво точно ще бъде. Да. И след това съм, може би, в Македония. Не знам. През 26-та. Още не е много сигурно. И така, чакам, между другото, кандидатствах за една резиденция в Гърция. Чакам да видя там какво ще се случи, защото звучи много интересно. Търсят 3 режисьор, драматург и автор. И в рамките на 2 месеца трябва да направят нещо в Националния театър. И така. Да, имам пътуване. Звучи като да не ти е скучно. Като да... Така. Да, това ме мотивира много. Пътуването и срещата с нови хора, между другото. И мен. Да. Мисля, че всеки човек. Не всеки. Не? Не всеки. Така ли? Да.
Някои Как хора така? се ужасяват от пътуването. Да, и не искат да пътуват. Аз- Не им е толкова интересно. Аз нон-стоп съм къде след това. То иначе няма смисъл. Така де. Това си е моята Да, логика. защото някакси с въпросните срещи с различни хора стигаш до някакви растеж по някакъв начин. Които срещи могат да се случат само извън мястото, на което се намираш. Да. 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 И това е много яко, между другото. Защото това съм го забелязала, че точно когато излезеш навън и когато говориш с някой, който съвсем свободно общува с тебе, лишен от всеки предразсъдъци за това кой си, откъде си, нали? Откъде си. Много се освобождаваш по този начин. Защото ти не мислиш какво трябва да кажа, нали, пак стигаме до това, да се самоцензурираш в името на нещо си. И това те изгражда супер много. Съгласна съм. Макар, че не съм го преживявала много съм съгласна. Ами пожелавам ти го, да. На всеки Добре го ти. пожелавам, който се занимава с тази професия, да се пробва навън. Какво да ти пожелая? Може би да намериш място дори тук, където изглежда, че няма място за теб, с правилните неща за теб, които да променят и да докосва човека. Също така и да имаш обратна връзка за това. Много благодаря. Това си на теб ти го пожелавам. Същото. Благодаря ти. На всеки всъщност, който се занимава с това. И Да си си напиша ти. каквото искам Да, за тебе. може да е към хората, може да е към теб, може да е към мен, към президента, към когото пожелаеш. Изобщо няма се занимавам с него. Добре. Сега трябва и да го прочетеш. Окей. Благодаря ти за енергията и свободата. Бъди все така усмихната, смислена и действаща, защото го можеш и ти се отдава. Много ти благодаря. Благодаря ти, че дойде. Аз също. Да. Много ми беше приятно. И драго, както се И на казва. мен така, заради това ти носи подарък. И аз също, ама след малко ще ти го надпиша. Няма Добре, да го значи чета мога да пред ти го всички. дам сега. Можеш. Добре. Ето, няма да правя продуктово позициониране. Давай, направи. Тук правим продуктово. Не знам дали чисто размера ще ти стане, но ако не ти стане... Пред всички камери да видят мечтата на Наташа. Това е едно представление твое, нали? Да. И всъщност всичките тениски, които имаме като мърч, са реплики от цитати от представленията ни. Така че аз съм за тебе прецених, че тези 3 цитата... Те ще си ги избрала. Да, Много аз яко. така ги подарявам, да, спрямо човека, който... Много яко. Да, така че ще си ги видиш. Аз трябва да дойда да го гледам най-накрая, между другото. Поли толкова ме кани. Да. Така да. да. Тук стигаме до въпроса Къде? актьорите... Не къде. Да. Не заради това. Заради това е, че винаги като се каним помежду си или ние снимаме, и винаги или питате, правим ти нещо. къде играеш? Много Да. ще те гледам. И в крайна сметка много трудно. Да, изреждаш 5-6 дати и после... аз точно тогава не мога. Да. Да. Ясно ми е. Но пак много ти благодаря за тази среща и хубава година. И на тебе. И лято. И лято, защото е лято. Да. А на вас, скъпи слушатели, благодарим ви, че все още сте тук. Ако сте тук, ако не сте ни напуснали и все още ни слушате, разбира се, не забравяйте да се абонирате, да коментирате и да харесвате. Другата седмица ви очакваме отново в понеделник вечерта. Ще се видим до скоро.